Ти си на разслужи хубаво каиш. Тръгваме с него, но още не сме на него. Приближи. Приближено е. Да се види колко сега мина, ще му е малък ферибот да бъде. Даже съпътстваща совалка е. Приближаваща совалка. Дай към магазин. Магазин Космо Диск. Ето големия лайнер. Аз снимах ли го сам? Магазина. Абе, той е 15 тръгва. Трябва да си вземем билетите. Първо магазина. Абе, кой съм лош, бе? Ще кажа, аз лош съм. Ти си лоша. Тия птен са влушила нещо. Само глупости. Вари, взем билети, аз взем нещо от магазина. Ай!